absolutely open. Попрекува, че можем да започнем съботата с преклонение, с благодарност, с възхищение от този, който всеки ден полага такива невероятни грижи за нас, че в повечето случаи дори не можем да разберем кога и как го е направил. И преди да чуем това, което Бог иска да ни каже днес, беше, каза мен, много хубаво и благословено да му отдадем почет и благодарност. Да му отдадем славата, която той заслужава, защото наистина е неприятен. Даже преди малко, докато се разисквахме върху темите и стиховете от съботното училище, се дава сметка, че Исус прави всичко възможно, за да може да стигне до сърцето. И днес ние се говорихме за това, че той е наш брат. Да, обаче какво става, ако имаме лош опит с брат? Бихме ли искали Исус да е нашия брат? Може би бихме искали да е нашия баща, ако връзката с нашия баща е такава, че ние познаваме топлината, силата и сигурността, която тая връзка дава. Обаче, ако нямаме тая връзка с баща, ако нямаме тая връзка с брат, обаче имаме много добър приятел, имаме много добри приятели. Тогава Исус ми казва, вас наричам приятели. И Исус винаги намира начин да стигне, да докосне оная част от нашето сърце, в което ние да разпознаем, че Той е този, от който се нуждае. Че Той е най-доброто, което може да се случи в този живот. И не просто да мислим за Бог като някой, който дава някакви нареждания. Ние сега тук мравчиците на тая планета трябва да се опитваме да спазваме. А Той ни се представя като някой, когото да пожелаем, за когото да купнем, без когото да не искаме да започнем деня си. Та не бях предвидил такова отстъпление, обаче така някак си почувствах вдъхновение и подтик да го направя. Това, което бих искал да споделя с вас днес, е свързано с разбирането на Бога. Разбирането, познаването на Бога и на Неговата воля. Един понякога си казваме, добре, сега каква е Божията воля за мен в тази ситуация? Как не разбера какво Бог иска за мен за това или за онова? И ние като вярващи се молим, сега има един такъв малко груповатичък израз, че когато ти говориш на Бога, било молитва, обаче когато Господ почне да ти говори, какво било? Да, нещо, дето, да. И сега, не знам дали вие сте съгласни, аз не бих приел едно такова изказване, но въпреки всичко, все пак трябва да сме внимателни за начините, по които мислим, че Бог ми говори. Защото, как сещам се за разговор с един мой приятел от църквата, и той казва, гледам ги моите приятели около мене в църквата, и си поставят някаква цел и започват да работят по тая цел, и като и се молят за това, за което са се наумили, и всичко, което им се случва, почват да го възприемат като Божи отговор. И казва, виждам, че това, което правите, е глупаво, че това, което правите, е неразумно, че те губят пари, жертват си, нали, семейство и здраве и така нататък, обаче те са сигурни, че Господ им говори и ги благославя за това, което правят. А всъщност те не изпълняват Божията воля, те изпълняват своите желания. И си мисля, че Господ ги подкрепи. Сега, в този смисъл, да, ние вярваме, като вярващи, вярваме, че има начин, по който Бог ни говори. Но как да разберем кога на нас ни се иска Бог да ни казва нещо и кога
как да тълкуваме знаците правилно. Така че не просто да си мислим, че вървим в правилната посока, а пък и да тълкуваме така обстоятелствата като Божи знак, вместо да... А то да се окаже, че е точно обратното. Разбира се, така ще се застраховам, като кажа, че далеч не смятам, че това, което ще споделя сега, е някаква универсална рецепта. И, нали, като изпълним първо, второ, трето и края, вече всичко сме разбрали и винаги разбираме правилно Бога и оттук нататък няма да имаме ситуации, в които да нямаме яснота, но бих искал да започнем с някои въпроси, пък дано поне на някои от тях да намерим отговор. Така, основният въпрос, който ще ни движи, е как да познаем Бога, или как да познаем, че Бог ни говори, че Бог ни води в някаква посока. Не знам, аз ще пусна въпрос, ако някой иска може да отговори, но не е задължително. Имаме ли си наш начин да разберем, че Бог ни води и че Бог ни се открива и че Бог ни така дава яснота за своя план в нашия живот? Да? Да, бе. Да, аз съм от църква, не беше. Да. Най-вече Бог говори със Словото си, когато възсъщаваме от Него и аз не ме познавам толкова, но тези, които ме познават, аз мисля, работя съм като литература. Много пъти, когато отивам някъде, Бог ясно ми внушава идея, завиш надясно и наляво. И съм завил и надясно и нищо не съм. И може съм завил наляво и съм имал тройно четворно. И постепенно тази връзка се засилва и Бог съм доказва те неща, които ги четеш там. Той, поне на мен лично, ми ги изявява преди. Чудесно. Дай Боже всеки му. Дай да можем да разберем, дай да завим наляво и надясно. Понякога не е толкова така лесно да се разбере, но би било хубаво. Добре, някой друг би не искал да сподели? Това, с което бих искал да започна, е следното. Знаете, да правим впечатление едно явление. Ние хората сме склонни да търсим модели на подражение. И когато имаме някакъв въпрос или пък искаме да имаме успех в някаква посока, ние се търсим някой, и дори да не го правим съзнателно, си набелязваме модел, на който да подражаваме. Например, ако искаме да развиваме някакъв бизнес, дори да не го правим нарочно, ние копираме и имитираме някой, който е работил в тая сфера. Когато тръгнем да създаваме семейство, ние имаме някакъв модел, по който градим това семейство. Това може да е нашето семейство, може да е семейство на наши приятели, което харесваме и искаме така да бъде и моето семейство, но когато тръгнем да правим нещо, съзнателно или не, ние стартираме в това начинание с някаква представа, с някакво очакване и с някакъв модел, който имаме. И мисля, че нещо подобно се случва и когато имаме своите духовни цели. Нещо подобно става и в нашия духовен живот. Искаме да имаме така едни добри отношения с Бога, да разпознаваме Неговата воля, да имаме преживявания с Бога. Обаче как да стане това? Ами, неволно или нарочно се закачаме за модел. Това може да е мой родител. Знам баща ми, примерно, в моя случай не е така, но примерно, ако аз съм израсъл в вярващо семейство, моя баща, моя дядо, моята майка, те имат някакви преживявания с Бога, то много ми е харесало, често пъти ме е вдъхновявало и насърчавало и
то се превръща в мой модел. Това може да е някой човек от църквата. Нали, човек със силна опит, примерно, някой, който е бил, как да го кажа, голям грешен, преди да дойде при Бога. Е, той може да е бил гангстер, може да е бил, да е имал някакви, да е бил побойник и той има много силен момент на обръщането си към Бога и много бих искал моето преживяване с Бога да е нещо подобно. И да имам толкова така силна увереност, че Бог е в моя живот и той се грижи за мен и ми дава насоки в изборите, които правя. Това може да е пастора или така нататък. И това, което забелязвам е, че понякога така, в нашите среди, нашите църковни среди, се появяват различни, се открояват различни модели, на които голяма част от нас биха искали по някакъв начин да подражават. Може би не напълно, не във всичко, но не искам тук сега да използвам имена, но появи се някой, който в интернет говори за някое свое преживяване по отношение на здравословен начин на живот. И той изминал своя път, научила своите уроци, споделя ги с другите. Обаче, какво се получава сега? Ние виждаме как в неговия път по отношение на здравословния начин на живот, той има някакъв успех, има цели, които постига. И аз сега мисля, че мога да постигна същите цели и да измина същия път. Това случва ли се по този начин? Това може да бъде по отношение и на молитвата, по отношение на някоя друга, или по отношение на някоя моя слабост. Нали, виждам как някой се е справил, примерно, с цигарите, с алкохола, с гнева, с клюкарстването и така нататък. И си мисля, че и той споделя тази своя пътност и пука, и това на мен, това ми харесва, това ме насърчава. Обаче, аз мога ли да измина същия път? И знаете ли, забелязал съм, че и по себе си, а и по така в общуването с хора в църквата, когато на хоризонта се появи новия модел, той може да е евангелизатор, може да е някакъв, нали, проповедник или човек с така някакво преживяване, което споделя е станал популярен с него, появата на такива модели има своите добри страни, има и своите негативни страни. Доброто е, че ние се мотивираме да постигнем някаква промяна, добра промяна в живота си. Кое е негативното обаче? Неговия път може ли да бъде моя път? Неговия начин винаги може да бъде моя начин. И знаете ли какво се получава? Ако аз се опитвам да повторя неговите стъпки, при мен и в моят случай не работи, какво става? Това бъде обезсърчение. И мога да се помисля, че в моя, че да, Бог е направил нещо за него, обаче Бог не иска да направи същото за мен. Ами да, Бог иска да направи същото за теб, Той иска да направи друго и то може още по-хубаво. И тръгвайки с така това обяснение, това въведение, смятам, че можем да сложим една добра основа за нашето лично търсене на Божието ръководство. Божието ръководство по отношение на казусите, трудностите, проблемите, изкушенията, целите в нашия личен живот. В Евангелието от Йоан, ще завършим с този текст, искам да завърша това, което споделих преди малко, за моделите, които следваме. В Евангелието от Йоан, 22 глава, четем
един интересен случай, извинявайте, Евангелието на Йоан няма 22 глава, само да... Така, 21 глава е, грешно съм го записал, 21 стих. Спомняте ли си този момент, в който Исус и неговите ученици, вече преди да Исус да се възнесе, имат един кратък период на общуване. И този кратък период на общуване между възкресението на Исус и неговото възнесение е свързан с много по, създаването на много по-силна връзка между учениците Исус от тази, която е била преди неговата смърт и възкресение. Защото тогава учениците разбират много неща, които не се разбирали преди смъртта му. Тогава много по-дълбоко осъзнават нуждата си от Христос, отколкото преди неговата смърт. И в тези последни дни от техния физически контакт с Исус, когато се създава и се затвърждава тази дълбока връзка между тях, вижте какво се случва. Петър вижда, айде ще започна от 20 стих, Йоан 21 глава, 20 стих. А Петър като се обърна, видя, че след него идва ученикът, когато Исус обичаше. Този, който на вечерята се беше облегнал на гърдите му, на гърдите на Исус. И каза, всъщност, вижте, не е случайно обучението, което прави Йоан. Това да си облегнат на гърдите на Исус, нали, така, за тези, които си спомнят или не знаят, тъй наречената тайна вечеря, начина по който Леонардо да Винчи рисува, не съвпада с реалността на тази тайна вечеря от преди 2000 години. Защо? Защото Леонардо е нарисувал Исус на неговите ученици на маса, която е в стил средновековието, нали, което е познато на Леонардо. Но, практически, в ориенталската култура, на която по-скоро са така, близки учениците Исус от това време, е свързана с хранене на пода, на маса, на земята и на някакви много ниски такива поставки и подноси. И практически Исус и учениците са били облегнати на някакви като възглавници такива неща и полулегнали, полуседнали са хапвали. И в това полулегнало положение Йоан е бил близо до Исус и главата му е била облегната на гърдите на Исус. Можем да се представим тази картина? Каква близост? И дори по време на вечерята, когато Исус казва, един от вас ще ме предаде, Петър сбутва Йоан и казва, кой ще бъде той? И тогава, понеже Йоан е бил близо до лицето на Исус, е попитал кой? И Исус е казал на Йоан, тогава Йоан предава на Петър. И тази картина, не случайно Йоан напомня тази картина на близост. Оказва се, че кой е по-близо до Исус в този момент? Кой има по-добрата опитност? Кой има по-близкото приятелство? Кой има по-силното преживяване? Не изглежда, че Йоан. И сега, преди да се възнесе, Исус предупреждава учениците какво ще се случи с тях. И на Петър му казва, виж, ти сега си така, свободно ти е, спокойно ти е, обаче ще дойде момент, в който няма да е така. Нали, с тебе ще случат тия неща. И вижте за какво се сеща Петър. Нали, той обръща се, поглежда и вижда Йоан и казва, аха! И 20 стих завършва, Господи. И му казва, Господи, кой е този, който ще всъщност малко по-надолу? Да, тук Йоан още разказва историята, нали, за това, че Исус е казал на Йоан, а Йоан на Петър, кой ще бъде този, кой ще ги предаде. Ще го предаде на 21 стих. Петър, като вижда Йоан за себе си, пита Исус, Господи, а с този какво ще стане? Як ти ми каза за мен, ама неговата опитност, неговия път какъв ще бъде? Той какво ще преживее? И вижте отговора на Исус.
Ако искам той да остане докато дойда, тебе какво те засяга? Ти върви след мене. Какво казва Исус на Петър? Аз не ти казах с тебе какво ще стане. Нали ти обясних ти какъв път ще извадиш? Какво те интересува пътя на други? Защо искаш да знаеш неговото преживяване, неговия опит? Тебе какво да засяга тая работа? Какво ще помогне или какво ще попречи? И знаете ли, според мен отговор на Исус е много свързан с въпроса, който се задаваме за Божия план с нас, за Божията воля за нас. Защото понякога гледането на модели може да ни доведе до положение, в което Исус да ни каже от тебе, ти защо гледаш този човек. Това, че аз съм му помогнал той да успее в тази област и да може да споделя преживяванията, които има в своя живот, означава ли, че имам същия план за тебе? Означава ли, че ти трябва да минеш по същия път и да преживееш същите неща? И аз си гледай твоя път с Бога. Или пътя с Бога, Божия план, Божията воля за теб е нещо много индивидуално. Да, ти можеш да се оглеждаш, можеш да сравняваш, но не се опитвай да имитираш, не се опитвай да копираш. И живота, опитността и постиженията, успехите, преживяванията на някой може много да ти харесват и много да те насърчават, но ти никога няма да бъдат твои. Защото Бог за тебе има нещо конкретно, нещо лично за тебе. Така, затварям тая част от нашите размисли и с следното обобщение. Чуждата опитност не е моя опитност. Спомняме си за притчата за наемниците и много разумене. Господаря на лозото наема едните в началото на деня, другите в средата на деня, третите в края на деня, четвъртите вече тъкмо да заключат, нали, магазина и айде ви да свършите нещо. И накрая всички получават еднаква заплата. И другите какво? Ама що така? Защото чуждата опитност не е твоя опитност. Ти гледай твой опит с Бога. И сега, как да имаме наш личен опит с Бога? В книгата на пророк Осия, от нея ще си припомним 6-та глава, 3-я стих. Да, нека познаем Господа, нека се стремим да го познаваме и в други преводи, нека следваме да го познаваме. Той ще се появи сигурно както зората и ще дойде при нас както дъждът, както пролетният дъжд, който напоява на земята. Сигурно ли е, че може Бог да бъде познат? Знаете ли, така малко ще направим отклонение, в богословските среди има постоянно напрежение. Може ли Бог да бъде познат или не може да бъде познат? И обикновено разговорът се движи между тия две крайности. Да, Бог може да бъде напълно познат и другата крайност в никакъв случай Бог не може да бъде познат, защото той е безкрайен, той е неограничен, той е трансцендентен, не може, в никакъв случай не може. И може или не може? И пророка казва, може да бъде познат. Нали? Другия въпрос е в каква степен може да бъде познат. Но не само, че може да бъде познат, но ние трябва да бъдем активни в това да го познаваме. И не само да бъдем активни, но трябва да бъдем сигурни, колкото е сигурно, че утре слънцето ще изгрее, както го виждаме сега, толкова е сигурно, че Бог може да бъде познат. Нали с тази оговорка, която направихме в началото, че всеки изминава своя личен път в познанието.
и несъответствията между моя път и пътя на другия не било да ме обезсърчават. Напротив, това показва, че Бог иска с мен лично да общува, на мен лично да ми открива неща, които в живота на другия няма да мога да бъдат. И като, както знаем, има така няколко общо възприети начина да Бог да бъде опознан. Единия е чрез природата. Ние можем да разберем някои неща за Бог от природата. Обаче не всичко можем да разберем за Бог от природата. Можем да разберем някои неща за Бог от провидение, начинът по който Той подрежда живота. Но не всичко можем да разберем за Бог. Най-пълният начин, както казва Павел, да разберем Бога и Неговата воля за нас е чрез Христос. Колкото по-добре познаваме Христос, толкова по-добре разбираме какво планира Бог за нас и какво иска Бог от нас. Но това, което трябва със сигурност да знаем, е, че степента, в която разбираме Божията воля лично за себе си, лично за моя живот, е степента, в която аз лично познавам Бога. И ще дам няколко примера. Няма... Ще го кажа пак. Разбирам каква е Божията воля за моя живот толкова добре, колкото познавам самия Бог. Ако познавам Бога някак си общо, някак си църковно, някак си така деноминационно, ами това ще бъде и моя личен опит с Него. Колкото по-лично познавам Бога, толкова по-лично ще разбирам какво Той планира за моя живот. И давам няколко примера. Юда. Колко добре е познавал Юда Исус? Предател, или? За предатели говоря, защото има и други Юда в Библията. Какъв е бил Исус в представите на Юда? Царя, който ще освободи евреите от римляните, но и не само това. Онзи цар и спасител, който по-скоро трябва да се вмести в програмата на Юда, а не обратно. И когато Юда тръгва да предава Исус, за да го предизвика да изяви своята божественост, Исус му казва: каквото правиш, прави го по-скоро. Как разбира Юда думите на Исус? Юда тогава разбира ли, че Исус е против това, което той прави? Не. Даже напротив. Напротив. Даже в книгата на Елън Уайт «Живота на Исус» ние четем, че той е разбрал тези думи като насърчение за предателство. Той не е схванал, че Исус е огорчен, той не е схванал, че Исус е разочарован, той не е схванал, че Исус го боли от постъпката на Юда. Той е приел думите на Исус като насърчение. Иди и аз съм с теб, аз съм съгласен с това, което ти правиш. Защо Юда разбира по този начин думите на Исус? Защото това е нивото, на което трябва. И както най-преди в началото сподели, за той е мой приятел, така аз виждам мои приятели, хора от църквата, които вършат своята воля, пък мислят, че вършат Божията воля. И не само, че го мислят, сигурни са. И го разказват като свое преживяване. Петър. Какво е било нивото на познаване на Исус от страна на Петър? И когато Исус казва: всички ще ме предадете, как тълкува тия други Петър? Как ги възприема? Как трансформира това като разбиране за Божията воля? Айде да тръгнем от там. Как е трябвало да ги разбере? Как е трябвало Петър да разбере думите на Исус? Тази вечер всички ще ме изоставят, ще ме предадат. И ти ще се отречеш от мене. Как е трябва да разбере тия дни? Ами като покана за смирение, като покана за молитва,
като покана за това да, да изпита себе си и да, и да търси сила от Бога. А той как я е разбрал? Идва слугата на просвещеника, тръгва към Исус да го хване и той е по-прави. Вади нож, той приема тия думи като покана за, за отбрана, за защита, за нападение. Като провокация да докаже, че той е верен. Той така разбира Божията воля в момента. Защото това е нивото, на което познава Христос. И Йоан. Той е чул думите, каквото правиш прави по-бързо. Чувай думите, тая нощ всички ще ме изоставите. Какво прави Йоан? Без гръмки фрази, без да вади нож, без да дава големи обещания, на всяка стъпка следва Христос. Исус е заловен, той е след Него. Исус е разпитан, той е след Него. Исус е изтезаван, той е до Него. Исус е на кръста, Йоан е там. Другите и няма. Защо? Защото това е нивото, това е начинът, по който той е познал Христос. И той успява да разпознава посланията, които Исус праща, по възможно най-правилен начин или поне по по-правилен начин, отколкото другите ни разпознават. Защото той така познава Христос. Така че, когато понякога се питаме, каква е Божията воля за мен в моя живот, какво иска Бог от мен в моя живот, как да разпозная как Божия глас за, за своя живот, всъщност какво трябва да се запитаме най-вече? Кой е начинът, по който аз познавам Бога? Защото начинът, по който го познавам, ще бъде начинът, по който тълкувам Неговите послания. И нали, така, има мъже, които така се хвалят, че познават женската природа и някой казва, да, когато жена така жени, значи да. Но понякога може и ние така да тълкуваме посланието на Бога. Господ казва, не спри до тук, чакай, ще си щупиш главата, а ние си мислим, че Господ не насърчава. И обратното. Да ти казва, давай, действай, бъди силен и смел, а ние си мислим, че Господ ни казва, стой се, трай се сега, пази се. Сега ще споделя четири начина, които на нас са добре познати, но се надявам, четири начина да, да познаем Бога, така че да можем да разбираме какво ни казва. Те не са нови начини, аз знам, че за повече от нас са добре познати. Но се надявам, това, което се поделя, да ни даде повод да обмислим по нов начин. Начинът, по който се свързваме с Бога и го опознаваме. Първо, чрез Неговото Слово. Те знаваме, нали, преди малко беше казано. Не, напротив, много добре. Познато обаче, в Евангелието от Йоан, 5 глава, 39 стих, Исус се обръща към своите съвременици и им казва следното. Йоан 5 глава, 39 стих. Вие изследвате писанията, понеже мислите, че в тях имате вечен живот. Така ли? Исус оспорва ли това? Оборва ли? Отрича ли? Казва ли? Абе, вие мислите, че тях има вечен живот, ама не е така, не е вярно. Казва ли това? Не, напротив. Да, обаче има нещо, което Исус добавя и очевидно на неговите така, слушатели им е обегнал. И което? И те са, които свидетелстват за мен. Да, имате в писанията вечен живот. Хубаво правите, че ги изучавате. Добре правите, че ги познавате. Добре, хубаво, че ги четете. И вие се надявате чрез познаването на тия писания да стигнете до спасение, до вечен живот. Обаче, това няма да се случи, ако не разберете, че същите писания имат за цел да ви доведат до къде? До здравословен начин на живот, до хубави, щастливи, здрави семейства, до успех в работата,
до щастие, мир, така, вътрешен покой. Да, всичко това, обаче, да ви доведат до мене. Ако писанията, колкото и добре да ги познавате, не ви доведат до мене, до истинско познание на мен, другото го няма. Имам въпрос. Не отговаряйте на глас, но той въпрос е и към мен. Не? Аз също си го задавам. И е важно да отговорим обаче на себе си на този въпрос. Исус казва, вие изследвате писанието. Въпросът ми е, ние изследваме писанието. Знаете ли, понякога, без да искам, понякога нарочно, питам хора от църквата, ти всяко четеш. Нали, обикновено следва въпроса е как, какво, нали, какво. Ами, примерно, от Библията, какво четеш, до къде стига. И знаете ли, че понякога ме боли от отговора. Случвало ми се да задам въпроса на човек от църковен съвет. И да ми каже, че от месеци не си отварял Библията. Та питам ви, нали, не ми отговаряте. Вие сега какво четете? До къде сте стигнали? Какво занимава ума ви от Божието Слово? То може да не е наред, може да не е много систематично, обаче да е постоянно. Какво ви вълнува в момента от Божието Слово? Какво така да държи ума ви буден и свързан с Бога от Него? Какво вчера, какво тая сутрин, като си отворихме Библията, ако сме го направили, сме открили повече за Христос. И надявам се тези въпроси да не звучат болезнено и неприятно, а по-скоро как да нагнетяват нетърпение, като се видим следващия път да се споделяме. Защото това е целта на изучаването на Божието Слово. Това, което сме научили за Христос, като сме го живяли, и то ни е донесло полза, да го споделяме и да насърчаваме и другите с Него. Защото от това зависи как ще разчитаме знаците, които Господ ни праща? Дали когато Господ казва не, ние ще разбираме не, или ще си мислим, аха, добре, благодаря ти, Боже, че си съгласен с Него. Стоян, той ни беше на гости на Нова година, някои от вас даже така успяха да се видят с Него. Разказва се, че когато майка му и сестра му почнали да ходят на църква, той започнал да им се подиграва. И те, нали, обясняват, убеждават, четат от Библията. Е, така, било му забавно да се закача с тях на тази тема. И накрая вече не са загубило търпение и казал, слушайте, подайте да я прочета тази книга, да ви докажа, че не сте прави. И знаете ли какво стана? Знаете какво става? Понякога си казваме, добре, що да чете, като не разбирам всичко. Знаете ли, четенето на Божието Слово, да го кажа, аз ще опитам да го кажа, въпреки че знам, че вие самите го преживявате. С познанията на медицината. Дали има вещества, които ние постепенно или губим, или се набавя. Например, ако системно не излизаме навън и не
така нямаме контакт с слънчева светлина, какво става? Там един витамин D, който все повече се открива, че има много връзка не само с костите, но сега вече става ясно, че има връзки с нервната система и т.н. И какво? Добре, и отиваме, изследваме си и разбираме, че витамин D ни е ниско. И оттам нататък какво трябва да направим? Има ли вариант, в който за един ден да си възстановим витамин D? Има ли? Няма такъв вариант. Та, Божието Слово е нещо такова. Нали? Губил известно време и в един момент някъде се буднеш и разбереш, че много си загубил. Ама става ли за един ден да компенсираш? Не става. Затова всеки ден, малко, всъщност Божието Слово има ефекта, както някои лекарства, може би всички, тук има хора, които по-разберат от мен, с натрупване. Ефектът идва, когато има достатъчно натрупване. Божието Слово няма как да има ефекта на това да познаваме Бога по такъв начин, че да почнем да го разбираме, ако не сме дали възможност да се получи натрупване. Точно за това е нужно всеки ден. Всеки ден. Отвори, прочети нещо. Може да се разбрал всичко. Прочети го. Питай се каквото можеш да разбереш. Но всеки ден. Загуби ли се връзката, най-той е като с антибиотици. Спреш ли, после трябва да седна наново почваш. Нали? Това, че преди това си взимал, вече не играе. И така. Другият начин. Чрез молитва. Нали, знаеш ли, като казвам молитва? Колко мога, нали? Не съм човек. Ще използвам един пример обаче от живота на апостол Петър. И нали, молитвата по същия начин, както с Словото. Постоянно. В Деяния на апостолите, 10 глава, Деяния на апостолите, глава 10, 9 и 10 стих. Става дума за едно преживяване на апостол Петър. А на следващия ден, когато те пътуваха и наближаваха града около 6-я час, Петър се качи на покрива на къщата да се помоли. И като огладня, поиска да яде. Но докато приготвяха, той се отнесе духом. Сега, апостол Петър явно имал навик да се моли. Отишъл, помолил се, пък огладнял човек и слязал. Той е бил явно на някакво по-горе ниво, слязал и казва, че е гладен. И там почна да му приготвят нещо. И докато приготвят, вижте какъв е изразът. Какво се случва? Той продължава да се моли. И какво се случва? Отнася се духом. Това всеки път ли му се е случвало на Петър? Всеки път се отнася духом. Е, това е израз да покаже, че в този момент, точно в тази молитва, Господ по някакъв по-специален начин му открива нещо. И какво му открива? Петър е гладен и Бог какво му показва? Една плащеница, някакво покривало, пълно с какво? С храна. Обаче каква е храна? Такава, каквато Петър през живота си не е докосвал. Каквато знае, че Бог не одобрява. И чува глас. Петър, яш. Петър, какво? Но такова нещо аз никога в живота си няма да я. Втори път. Петър, яш. Трети път. Петър, яш. И приключва това преживяване. И Петър почва да се чуди. Какво ми каза Господ? И нали знаем, че всъщност Господ го призовава да отиде в един езически дом и там да говори. Понеже евреите са смятали езичниците за нечисти, Господ по този начин, нали Петър е гладен, Господ му дава видение с храна, за да разбере, че така както Петър е гладен, обаче не смее да се докосне до нечисто, така Господ е гладен за неговите деца. Той желая неговите деца да бъдат присъединени. Онези деца обаче, които евреите смятат за нечисти и не искат да се докосват до тях. Защо споделям точно този случай?
ние всяка молитва е някакво фантастично преживяване. Имам, ние в повечето случаи се молим, без да очакваме нещо невероятно, нещо свръхестествено. Но, много често, в молитва, макар и не по някакъв много така сензационен или екстравагантен начин, много често в молитва Господ ни открива точно това, от което се нуждаем. И много често ние не можем да разберем това, което Бог ни казва, дори в молитва. И отново тук влиза в сила правилото. Толкова по-добре ще разберем това, което Бог ни казва в молитва, колкото познаваме от за което ни говори. Петър е в едни почти постоянни, някакъв постоянен спор с Бога. Някаква постоянна опозиция на Бога. Спомним ли си? Когато Исус им казва, аз трябва да пострадам, трябва да бъда измъчен, трябва да бъда разпънат на кръст, трябва да умра, нали, за да изпълня мисълта, за която съм дошъл. Кой е този, който спори с Исус? Кой е той, който възразява? Влиза веднага в опозиция. Господи, никъде не стане това с тебе. И веднага Исус какво му казва? Махни се, Сатана. На колко души Исус казва махни? Дори на фарисеите, на книжниците, на свещениците, които вършат така, меко казано, неприятни неща. Дори на тях Исус не казва махни се от мене, Сатана. На Петър, на неговия приятел, на неговия ученик казва махни се от мене, Сатана. Когато Исус се нарежда да мъкне краката на учениците, минава през Йоан, Юда, Яков, нали? Стига до Петър. И какво прави Петър? Не, няма да стане. Пак на контра. И сега Исус в молитва му казва Петре, и Петър пак е в спор, Петър пак е опозиция. Има Божие послания, които било чрез Словото, било чрез молитва, идва до нас, но ние имаме съпротиви. Ние не сме готови да ги приемем, не сме готови да се съгласим. По някаква причина. Но, знаете ли, Петър може да не е съгласен с това, което става във видението, но когато идва при него човека, пратеника от римския стотник, и му казва, Бог ме прати, за да те поканя в дома на Корнилий. Тогава Петър влезе ли в позиция? Спори? Тогава разбира защо е било това видение. Тогава разбира Божията покана. Защото вече нивото, на което Петър познава Исус, е съвсем различно. Не знам за вас, ама аз съм си имал моите спорове с Бог. И с когато чета Словото, и когато съм молен. И имам моменти, в които казвам, не, това няма да е така. И знаете ли какво става? Просто млъква. Добре, че може няма да е така. Докато разбира, че няма друг начин. Това е начин. Ама лошото е, че, айде да не казвам по-често, ама понякога избирам по-трудния начин. И колкото по-добре познаваме Бога, толкова по-малко съпротиви имаме, когато Той каже, е това е за тебе. И като ми кажеш, това е за тебе, няма да се оглежда, но гледам, ама на Той не стоя, за Той какво е, ме чакай да остави. За тебе, за тебе е и това. Ами що не е за другия? Ими, щото е за тебе. Другия, за другия имам други работи. Не знам дали би се изключвам, аз някой път си викам, бе да му се не види. Що пък?
нали, малко като най-прикъсващо, се на мене. И ни, това имам за тебе. Не ми харесва по някакъв, не искам да е така, но е това е за тебе. И... Да. Ако познаваме добре Исус, ще сме готови да приемем това, което е за нас. От Него, за нас лично. Не стана друг пръв проповедник на езичниците. Петър стана. И със всичките му опозиционни така, особености се оказа, че той е най-подходящия да бъде пръв. Да, после Павел стана проповедник на езичниците. Но онзи, който отвори вратата към езичниците, често когато Бог отвори вратата към езичниците, беше. И ако Петър беше равен от това да имитира чужди опитности, нали, както а, и с това какво, нямаше да може да изпълни тази задача. Понякога Господ иска от нас, даже мисля, че в повечето случаи иска от нас неща, които не можем да, не могат да бъдат повторени в живота на другите. И това е. Това е момента, в който да проявим доверие. Защото като не си го виждал на друго място и казваш, ама Господи, не сте ли го искаш от мен? Аз това не съм го виждал. А не си го виждал, ама за тебе. Трето. Чрез общуване с вярващи. Пак Деяния на апостолите, 18-та глава. Това трябва да ви кажа, че на мен ми е поне, може би, един от най-трудните начини да приема Божията воля за себе си. Да прочитаме. 18 глава от Деяния на апостолите, 24-28 стих. И някой си юдей на име Аполос, питам се какъв юдей е бил той с такова име, а после като разбира къде е, после пише къде е раждан и ми става ясно. Има ли еврейско име Аполос? А не е еврейско име. Ама той е другите. Някой си юдей на име Аполос, роден в Александрия, човек учен и силен в писанията, дойде в Ефес. Той беше наставен в Господния път и като беше усърден по дух, говореше и получаваше прилежно за Исус, но познаваше само Йоанното кръщение. Той започна да говори дързостно в синагогата, но при Скила и Акила, като го чуха, прибраха го. Вижте какъв израз, прибраха го. Не? Кога казваме за някой, че е прибран? Даде, по оно време преди 98-ма, нали, такъв израз, като кажеш прибраха го. Прибраха го, обаче, вижте, и му изложиха по-точно Божия път. И когато той се канеше да замине за Ахая, братите го насърчиха и писаха до ученици да го приемат. И той като дойде, помогна много на повярвалите чрез благодата, защото силно опровергаваше идеите и то публично, като доказваше от писанията, че Исус е Христос. Сега, аз се съпредставям на мястото на Аполос. И ама, примерно, говоря разпалено, убедено, така, нали, хора да ме гледат, аз съм интерес и ме поздравява за доброто така проповядване. Има гледат сега двама и после има прибират. И почва да ми обясняват. На кого? На Аполос. Знаете ли с какво ме впечатлява този човек? Той е бил силна личност. Влиятелна личност. Деловита личност. И е бил личност, която излъчва увереност, убедителност. И когато двама, кои са тия двама? Ти не са послуги, ти не са някакви известни личности, не са някакви авторитети. Канят го на гости и почват да му говорят. И вместо Аполос да са за контри, вместо да влезе в позиция, вместо да почне да му обяснява той, нали, колко
много знае. Човека приема. Приема. Си казвам, дори да му се не види. Значи, колкото и да е бил така велик в дарбата, която е имал и начинът, по който е проявявал, за мен най-великото в този човек е смирението, с което е приел да надгради тая дарба чрез служенето на двама души, които просто седят някъде и са послушани. Знаете ли какво е, така, не знам дали ми се е случвало, но ми го пожелавам, след някоя проповед, съм бил много разпален, много така съм мислил, че съм убедителен и въздействащ, и след проповедта ме тръпна някоя сестричка и ми каже, никой е казан, не е вярно, еди кое си. Не всичко, еди кое си не беше вярно. И е тогава да видиш какво става. Нали? Така, битката отвътре. Да. Да спориш или да провериш. Да доказваш себе си или да приемеш това, което ти се казва. Има моменти, в които Господ ни говори чрез грешни хора. От какво зависи дали ще можем да чуем Божия глас чрез грешния човек? От какво зависи? Пастор Кирил Куманов казва, много ми хареса това и при подходящ повод винаги го споделям. Великата борба е битка между гордост и смирение. Това е великата борба. И от какво зависи дали аз ще бъда способен да чуя Божия глас чрез грешния човек? Ами от степента, в която познавам Христос. И ако аз мога пред Него да се смиря, пред Бога да се смиря и да слушам гласа, ще ми пречи ли, когато Бог ми говори, че е сгрешен човек, макар? И аз му знам особеностите на този човек. Знам го, че е земзек, знам го, че е само търси с Бога. И може да е добър човек. И така и да е пак човек, да е умее подходящо, обаче отвътре нещо да ми закача. От степента, която познавам Христос. Ако аз мога смирено да слушам Божия глас, ще мога да го чуя, когато при мен дойде грешен човек, когато добре познавам. И бих перифразирал думите на Йоан, как може да обичаш Бога, когато не си видял, да казваш мразя брат си, когато си видял. Би ги преферизирал така. Как може да кажеш, че познаваш Божия глас и слушаш Бога, когато не си видял, като не можеш да чуеш и да приемеш съвет от брат си, когато си видял? Как става? Не може да стане. Ако си човек, който нямаш нужда от съвет, ако си човек, който само можеш да получаваш другите и да обясняваш на другите как да живеят, не можеш да чуеш Божия глас. И четвърто, накрая, последно, поне в моя списък. Отново Деяния на апостолите, 16 глава, обаче, тази път. Винаги ми е бил интересен този момент от живота на църквата и не мисля, че го разбирам напълно, но смятам, че има връзка с нашите размисли. 16 глава, 6 и 7 стих. И апостолите преминаха в Фригийската и Галатийската земя, като им бе забранено от Святия Дух да проповядват Словото в Азия. Как раз са разбрани, че Святия Дух им забранява да проповядват там? Все съм се питал и нямам пълен отговор, но някак си са разбрали. И пак си мисля, че е свързано с степента, в която са познавали Бога, и мисля, че има връзка с това, което ни каза Милен преди. Защото когато работиш за Бога и с Бога, се научаваш да чуваш гласа. Това е, според мен, четвъртия начин, по който може да се научи да чуваме Божия глас.
Когато служим на другите, се научаваме да чуваме Божия глас. Аз се спомням и за някои неща, които Бог е разказвал. Ти правиш нещо за другите, обаче се научаваш да чуваш, когато Господ ти говори. И по-нататък, 7 стих. И като дойдоха до Мисия, опитаха се да отидат в Витиния, но Исусовият дух не им позволи. Айде, как? Пак са разбрали, че Исусовият дух не им позволява. Ами като тръгнеш да служиш, някак си разбираш. Трудно е понякога да го обясниш на другите, ама някак си разбираш, някак си става ето. И за да се стигне до това някак си, се минава през постоянство. Изучаване на Словото, в молитва, в умението да чуваш Бога, когато другите говорят. И Елоет, така има някои в своите книги, някои напъствия. Когато сте в ситуация на затруднение в личния си живот, започнете да помагате на другите. Когато започнете да помагате на другите, ще получите отговорите, които няма да получите, докато си седите и сте със своите мисли. И тогава Господ ще видите как говори. И докато се чудим каква е Божията воля, а не предприемаме нищо, ще разберем каква е Божията воля. Ще разберем каква е Божията воля и какво има Бог за нас лично, когато почнем да правим нещо. И примери в това могат да бъдат давани много. Тук аз съм си отбелязал някой от тях. Да, сигурно си спомняте Влади Крумов, когато гостуваше на едно от събитията тук в Борбите. Той сподели за своето мисионерско приключение, да го нарека, и преживяване в Африка. Спомняте ли си той какво каза? Че когато това е приключило, той вече е бил друг. С други приоритети, с други цели, с друга мотивация за живот. Когато почнах да ходя на църква, на хората, които се опитваха да ме заговарят, така сега ги съжалявам, обаче тогава съжалявах себе си, така беше ми. Не исках да говоря с никой. Аз не исках да говоря. Исках да дойда, да се чуя една проповед. И никой да не ме занимава с нищо и да си изляза и да се остана с моето преживяване от Словото. Да, обаче в тия проповеди, които слушах, до сърцето ми стигаше един призив. Работи за Бога, работи за Бога, работи за Бога. И то стана толкова неустоимо, като в това. Както Исаия казва, Словото ти стана огън, който ме изяжда отвътре. Ако не го каже, ще ми изгори. И викам, добре Боже, какво да работя, какво да работя? И тогава беше църква Добрич, почти всяка неделя провеждаше полупортаж, разпространение на християнска литература. И ден някой ме покани, и аз тук сам вече не помня, обаче толкова ми беше неудобно, толкова бях, беше ма страх и бях, беше ма срам. Аз още не бях кръстен, обаче някак си този подтик, нали, тая покана да правя нещо за Бога беше много силна. И почнах да ходя на портаж с по-възрастни хора, аз като ги гледах как обясняват, как предлагат, как говорят с хората, и казвам, мале, това аз никога не мога да го правя. И в един момент някой ме остави сам и аз като тръгна ми хъка мъка, нали някак си тръгнах от някъде. И после, като се връщам назад, просто не мога да повярвам, че това се е случило с мен. Но се случи, защото почнах да правя нещо за другите. Когато бяхме в Сандански, така се стърпа да обсъждахме какво да правим, нещо така да споделяме вярата си, Евангелието. И
докато се чудим, чудим, казахме, знаете да почнем да правим нещо. Проведохме една евангелизация в Кулата, точно на границата с Гърция. Ами, раздавахме покани, дойдоха първата вечер, дойдоха 30-40 човека, после до края останаха 5-6. Ами, виждаме, не вървят нищо работа. И ние за нова година се прибираме тук и ми звъни един от хората в църквата по телефона. Знаеш, че оставаме? Да, да, кажи. От Петриш дойде на 18-те, казаха, че искат да идват вече на църквата. Викам, добре, що пък ние да не отидем при тях. И така също се създали групата в Петрич. И там се кръстиха и хора. И ние тръгнахме за Кулата, обаче Господ напрати в Петрич. Как разбрахме, че трябва да има в Петрич? Ако има начин, като тръгнеш да правиш нещо за другите, Господ има начин да ти говори. Само трябва да натръгнеш. И тъй, въпросът, каква е Божията воля за моя живот? Първо, Божията воля за твоя живот е само за твоя живот. Нали? Това, което Бог е направил за другите, няма да е същото. Само за теб ще бъде. Специално, лично, индивидуална програма, индивидуално обучение. Второ, степента, в която разпознаваме Божията воля и Неговия глас, е степента, в която познаваме самия Бог. Няма как да разбере какво Бог ни казва, ако не разбираме Бога. И трето. Прави това, което знаеш. Изучаваме на Библията, молитва. Не винаги нещата са свързани с някакви такива фантастични и невероятни преживявания, но ключът е в постоянството. Идва един момент, в който това натрупване води до отключване. Прави това, което знаеш. А Господ знае как да ти говори. И той ще го направи толкова сигурно, колкото утре слънцестопаващите ти бяха. И Господ да ни благослови да вървим в този път, защото това е най-добрият път. Няма нищо друго по-добро, което може да ни се случи. И всеки, пожелавам се всеки път, когато се виждаме, да има какво да споделяме, като преживяваме с Бога, за да се насърчаваме и това да ни прави още по-укрепени в следването.